Горите обгръщат нашия град, селата и колибите. Те ги заливат от всички страни и къщите белеят като острови. Зеленото море е плиснало по гърба на планината, по бърда и ратлини. Вълните му слизат чак до дворовете. Това съжителство с буките и горуните е родило не само къщите и занаятите, родило е свободата, мъдростта и онова неподправено чувство за хубаво. Изваяло е хората, направило ги е неделима част от тази вечност, като камъните, птиците и дърветата, като песента. Песента, която сближава поезията с живота, хвърляйки върху тежките нужди и неволи булото на едно светло предчувствие, на една бодра и утешителна надежда. Се маят, мамо, се маят, дето малка ожени, дето малка ожени, и мене малка зачерни. Моите дружки, мамо, още по пътя играя, а пък аз, мале, мамо, с мъжко дете на ръце, а пък аз, мале, мамо, с мъжко дете на ръце, с мъжко дете на ръце и с друго мале под сърце. Мария се ражда през 1943 година в занаятчийско семейство. Животът е отмерван от ударите на бърдото на майчиния стан и танца на бащиното грънчарско колело. Покрай къщната работа припява мамините песни и ги пее и до днес. Разкажи ми за твоето семейство, от кога пееш български народни песни, от кого си ги учила? Да разкажа. Родена съм 26 април 1943 година в бедно селско семейство. Завърших основното си образование в селото. В 1957 година моят баща нямаше възможност да ми издържа и си останах на село. Имах две сестри, които починаха. 70-та година се ожених. Имам двама сина, две внучета. В захлас слуша любимите си певици и с китка цвете ги дарява, когато идват да пеят в Шипково. Прилежно изпълнява семейните си задължения, защото само при това условие и разрешават да отиде на концерт в съседното село Терзийско. През 1960 година за първи път излиза на сцена по много специален повод – откриване на сградата на читалище Светлина. Песента и овчарче Мило Байново оглася баирите на Василевската планина. След тези успехи започват участията й във всички местни, общински и регионални празници и прегледи на фолклорната песен. Печели грамоти и медали. Творческият път започна от 60-та година, когато се откри читалище Светлина. В училище нямах изяви, пеех в училищен хор, диригент не беше господин Попов. Не пеех като солистка, но после хората... Пеше. Той припомня някой. Не помня аз. После под ръководството на Тома Кисов бях солистка в хора. Той ръководеше големият хор на селото.
И започнах като индивидуална изпълнителка с песента Овчарче мило Байно. Тя беше леко. Помниш от тогава? Помня тази песен от тогава. Пеехме като дует с една моя приятелка, Тотка Трифонова-Десанска, която сега живее в София. След това започнаха фестивалите по села. Чифлик, Шипково, Терзийско, Девело съм. И започнаха изявите. На един фестивал от Терзийското обявяват. А сега ще пее славият на село Терзийско Радка Шабанова. Аз до тогава не бях пяла така самостоятелно. Изпя се жената песента Стар свекар Янко Димиша. След това почнах да пея аз на кавал с Дочо Дулев. Стар свекар Янко пееше тя, пък аз пях Хан Татар с рецитал. И от тогава журито вече взимах първо място, одобрима като няма работа. И в Шипково има слави. Да, и в Шипково има слави. И тогава започнаха изявите. Започват участията и във всички местни, общински и регионални празници и прегледи на фолклорната песен. Печели грамоти и медали. През 1967 година е поканена на прослушване в Радио София. Получава втора категория за народна певица. От следващата година започват пътувания и участие в концерти из цялата страна. Организатор е концертна дирекция Пловдив. И ще звучат песни за възхвала на хубостта на балканджийските моми, като онази напета бяла Гана, тръгнала за вода с бели менци, потропваща чевръсто с жълти чехли. Прочула се, мамо, бяла Гана, мамо, хубавица. Прочула се, мамо, бяла Гана, мамо, хубавица. Ганчице ли гано, пиле рано, гане на юбаво. Ганчице ли гано, пиле рано, гане на юбаво. Сутрин рано, мамо, тя отива, с бели менци, мамо, за водица. Сутрин рано, мамо, тя отива, с бели менци, мамо, за водица. Ганчице ли гано, пиле рано, гане на юбаво. Ганчице ли гано, пиле рано, гане на юбаво. Че потропва, мамо, жълти чехли, мамо, по кълдарам. Че потропва, мамо, жълти чехли, мамо, по кълдарам. Ганчице ли гано, пиле рано, мамо, най-гиздаво. Ганчице ли гано, пиле рано, гане най-гиздаво. Ще си взима, мамо, бяла Гана, мамо, хубавица. Ще си взима, мамо, бяла Гана, мамо, хубавица. Ганчице ли гано, пиле рано, гане на юбаво. Ганчице ли гано, пиле рано, гане на юбаво. Мария застава на сцената редом с Радка Кушлева, Борис Христов, Иван Кремов. Носталгията към родния край обаче е тегли отново към Шипково. След съвместен концерт с изявените си колеги, тя спира да пътува, но не спира да пее. Включва се активно в художествената самодейност към читалището. Създава дует за народни и стари градски песни с Петко Пелтешки. Тъжна е съдбата на Цона. Нейната майка я призовава да стане от болничната постеля, защото белите платна в корито гният, тънките дари плесен са хванали. Но грижите на майката са незначителни в сравнение с мъката на момата по първо либе.
белите ти платна. В колито гния тънките ти дари плесен са хванали. Нека гният, мамо, пустета остана, че и аз тях гния. Попър го селебе. Песента я извисява, забравя лошото и грижите, мъчнотиите на ежедневието. Не винаги е до песен, но в добро и лошо не губи желание да се радва на песента. А какво ти дава народната песен? Как се чувстваш, когато пееш? Знаеш ли, когато пея, душата ми се отваря. Когато изляза на сцената, като гледам публиката, как ме възприема с радост и на мен ми се отваря душата. Обичам да пея и въпреки, че Има ли моменти в живота, които не ти е било до песен, пък е трябвало да пееш? загубих двете си сестри от една и същото време, но когато гледах, че жените пеят на сцената, пък аз съм отдолу, беше ми И в мъката имаш ли Да. желание отново да пееш? Тя може да каже, че отидвах и пеех, въпреки всичко. Да. И ние ще изпитаме болката от неосъществената любов на Петранка, която рони сълзи на смъртния си одър и моли своето либе да я последва. Отидох, мамо, да я видя. Петранка сълзи ронеше и на мен, мамо, ти го продума. Проклета да е майка ти, дето ни двама раздели. Но мъртве пак ще се съберем. От първия национален събор в Копривщица Мария Калева печели златен медал като солистка на ансамбъл Георги Кирков, град Плевен. Талантът ти е забелязан и оценен и на третия и четвърти събор
Копривщица. Отличена е и с 2 сребърни медала. През 1986 година получава златна значка от Комитета за култура София по случай 25 годишнината от певческата си дейност. Народната певица Мария Калева вече 45 години непрекъснато участва в художествената самодейност и предава певческия си талант на своята 5-годишна внучка. А в песните й има всичко – радост, скръб, изневяра, болест, щастие, като в самия живот. И ако във всяка житейска ситуация може да се запее песен, то значи, че човешката душа е прекрасна.